родни и холивудски личности, които загубихме през 2019. Иван Ласкин. Актьорът Иван Ласкин почина на 48 годишна възраст в началото на януари. Той прекара последните 10 дни от живота си в реанимация с тежка чернодробна недостатъчност. Карл Лагерфелд. На 19 февруари от рак на панкреаса почина световно известният моден дизайнер Карл Лагерфелд. Творческият директор на Шанел бе една от най-известните фигури в модната индустрия. Весела Тотева. През март ни напусна продуцентът на предаването Събуди се, Весела Тотева. Тя бе продуцент на съботно-неделния сутрешен блок на Нова телевизия и журналист с повече от 18 години практика. Явор Захариев. На 5 април почина вокалистът на Gravity Co. Явор Захариев. Няколко дни преди смъртта му той беше открит от родителите му в безпомощно състояние и с счупен нос в апартамента, където живеел. Cameron Boyce. В началото на юли почина 20-годишният Cameron Boyce след дълготрайно боледуване. Cameron Boyce стана известен с участията си в продукциите на Disney, Наследниците и Джеси. Жорж Ганчев. На 19 август на 79 годишна възраст почина Жорж Ганчев. Той беше политик и многократно кандидат за президент, народен представител, основател и председател на българския бизнес блок, български и британски фехтовач, британски и американски театрален и кинодеец. Юлиан Вучков. На 83 годишна възраст почина професор Юлиан Вучков. Той бе публицист, театрален, литературен и телевизионен критик, както и доктор на науките. Освен това, беше създател, коментатор и водещ на редица телевизионни предавания. Йосиф Шамли. На 29 октомври ни напусна актьорът Йосиф Шамли. Като дългогодишен актьор в трупата на Народния театър Иван Вазов, Йосиф ще остане в историята на българския театър със своите десетки превъплъщения на сцената. Патрик Луи Вютон. В началото на ноември модният дизайнер Патрик Луи Вютон, правнук на основателя на модната къща Луи Вютон, почина във Франция на 68 годишна възраст. Стефан Данаилов. На 27 ноември почина легендата на българските кино и театър Стефан Данаилов. Ламбо беше поставен в медикаментозна кома в началото на месеца, когато беше приет по спешност в ВМА, защото събираше вода в белите дробове.